една от най-подценяваните киселини, а има толкова много ползи. Ако си човек, на който кожата му изглежда така, или така, или така, със сигурност е време да използваш азелинова киселина. Азелиновата киселина я наричат Baby ретинол, защото е една идея по-нежна към кожата, отколкото е ретинола и се понася изключително добре от всеки тип кожа, но това, че е по-лека и по-нежна към кожата не означава, че не е ефективна. А напротив, тя се справи отлично с белези от акне, розацея, мазна кожа, изравнява тена, отлична анти-ейдж съставка, както и действа отлично при хиперпигментации, ако и вие след всяко лято си имате по 4-5 нови петна върху лицето. Като аз най-много харесвам продуктите, които са с концентрация от 15 до 20%. Такива продукти са Skinoren, ето този крем на Biotrade, който е комбинация от азелинова киселина и ниацинамид, както и ето този серум на SVR, който е с малко по-лека концентрация, и ето този серум, който е от Niche Beauty Lab, аз лично го поръчвам от техният уебсайт. И като цяло всички продукти са много добри. Ако състоянието на кожата ви е прекалено влошено и имате тежка форма на акне или пък розацея, е най-добре да се консултирате с дерматолог преди да започнете да използвате азелинова киселина. Както и когато искате да комбинирате различни активни съставки и различни киселини, защото азелиновата киселина може много добре да се комбинира с различни киселини, но винаги е по-добре да знаем как да ги комбинираме.